Смъртността от инсулт у нас е 4 пъти по-висока от тази в Европа. Част от лекарите казват, че ситуацията може да се влоши още повече. Друга по-страшна прогноза предупреждава за ръст с 34% на инсултите към 2030 година. Мои събеседници по темата, за да потърсим отговори на тези и още въпроси, са доцент Росен Калпачки и Дорина Добрева. Здравейте! Добре дошли и на вас! Виждам една от основните цели на Европейския план за борба с инсулта, който казва, че до 2030 трябва да намалим инсултите с 10%. В България обаче прогнозата е обратна, ръст с 34%. Как обясняваме това, доцент Калпачки? Това е прогностичен ръст, между другото. Той изхожда от това, че след 10 години населението ще е още по-застаряло, процента на млади хора ще е още по-нисък и тогава процента, чисто статистически процента от инсулти ще е по-голям. Има и подмладяване на инсулта, което не трябва да се подценява, а ние общо взето в линията профилактика на мозъчно-съдовата болест сме доста назад, т.е. не правим нищо. Имаме ли отговор на въпроса защо? Отговорите са повече от един, със сигурност. Това е сложна материя, особено когато говорим за профилактика. Тук тръгваме от възможности, т.е. познания, кое може да се профилактира, тъй като инсулта е първично свързан с остаряването на хората, с един по-глобален процес на атеросклероза. От друга страна, трябва да търсим отговори в народностната, да кажем, психология или народопсихологията на българина, който като че по наше впечатление трудно спазва правила, особено когато правилата са за нещо илюзорно в бъдещето, което не дава много директен резултат. Това е характерно за повечето хора, но по-скоро там спасяват нещата това, че трябва да се спазват правила. От друга страна, със сигурност има празноти в чисто така професионалния аспект, т.е. доколко профилактичните прегледи, доколко програмите, започващи от общопрактикуващите лекари, от доболничните лекари, са ефективни и налични в България. Коментираме с вас този европейски план за борба с инсулта. Как изглеждат нещата в България у нас, госпожа Добрева, по отношение на имплементирането на този план, по отношение на това доколко България има свой собствен план, по който да намали броя на инсултите и изобщо къде стоим ние на световната и европейската карта? За съжаление, като национален координатор на България за имплементирането на този европейски план или инициализиране на национален такъв, не мога да отбележа, че национален план няма. Няма и започнала работа по създаването му. Той и общ регистър няма. Тревожна е статистиката. Принципно наистина има 3% ръст на 3 месечията последните 2 спрямо миналата година. Падане на възрастта, за съжаление, което е още по-тревожна статистика. Не на последно място, абсолютна липса на запознатост на проблема сред всички играчи или заинтересовани страни. Тоест, за да започнем да създаваме национален план, около масата трябва да фигурират изключително сериозни заинтересовани страни, които да имат цел да се намалят този брой инциденти. Къде се къса връзката обаче в този разговор? Защото в предварителната ни дискусия с доцент Калпачки точно това говорихме. Всеки един по веригата казва, че в неговия двор всичко е подредено, обаче няма връзки между всички по веригата. Аз в днешния ден всъщност измина второ издание на блицконференция за журналисти, която не случайно сме нарекли инсултът поглед в черната кутия. И мога да твърдя, че днес при огромен интерес вашите колеги имаха възможността да се докоснат до истината, че в България има най-модерната практика за лечение на инсулта. Корифеи и светила в медицината потвърдиха това. Бързата медицинска помощ беше със своите представители. Хеликоптерите като въздушна помощ потвърдиха, че имат такава готовност да возят инсулт до най-близката болница. И се оказа, че няма списък, че няма с наличен в пространството с яснота къде са тези центрове подготвени така, да лекуват. И какво правим сега? Казваме, държавата е готова, всички институции са готови. Обаче статистиката казва нещо различно, доцент Калпачки. Как става това? Между другото, това да има Асоциацията за инсулти и афазия да бъде на терен от колко години? 4 години. Само. Мен лично ме възпита, мен лично ме
информира, че точно подобен подход в края на краищата най-вероятно ще даде резултат. Защото ние затворени в, използвам случая пак, своята си градина, направена до болнична помощ, болнична профилактика, рехабилитация, казваме всичко е наред. Изведнъж се появи една наистина дейна организация, която казва, да, да, ама хората в края на краищата не са добре. Еми не са. Даже аз си задавах въпроса, ако в големите градове системата работи сравнително добре, какво става в малките населени места? Даже не бих разделил нещата така. Имайте преди, че има големи градове, при които не бих искал да усъмне човек с инсулт. А от друга страна, малки градове, малки дори болници, които са добър пример, че при добро желание, при нахъсани колеги или организация, понякога кмета помага. Знаете ли какви неща случват, да речем, в болницата в Горна Оряховица? Горна Оряховица не е областна болница. Колегите правят процентно огромен брой успешни лечения на инсулт. Благодарение на доста сърца директор на болницата, невролози и създадена организация. Какво трябва да се промени сега? Ясно е, че статистиката ни казва, имаме много сериозен проблем с тази висока смъртност. От друга страна, казвате, имаме най-модерното, което медицината разполага. Какво трябва да променим? По наше усмотрение, на първо място трябва да се осмислят механизмите и начин на работа на клиничните пътеки и взаимосвързаност между звената и къде всъщност логистиката губи време, което знаем, че е безценно. Къде нещата не се случват и защо не се случват, както днес вече беше подчертано. Защо освен тромболизата, която е лидера в спасение на човешки животи, може да бъде прилагана и тромбектомия? Защо тя не се прилага на места, въпреки възможността тя да бъде провеждана? Има ли отговор на въпроса защо? Защо няма обучени кадри? Къде са те, обучените, и как могат да поведат лидерите всъщност след това, себе си и други? Това са наистина допълнителни въпроси. Аз чисто професионално ще кажа. Моето мнение, за да може да се случват нещата, които да се отразят в намаляване на смъртността, в подобрение на изхода на болните с инсулт, просто това трябва да бъде повсеместна грижа. Защото госпожа Добрева каза, да, днес ние демонстрирахме, че на буквално на ръцете на едната ми ръка, на пръстите на едната ми ръка са местата, където има модерно лечение на инсулт. Това не е допустимо за една държава, в която реално болничната мрежа е даже пренаситена. Добре, вие говорите за лечението, но на мен ми се иска да кажем няколко думи за важността и след прекарването на инсулта, за рехабилитацията и въобще лечението на хората, които са инвалидизирани след инсулт. Неглижира ли се това по някакъв начин? Остава ли на заден план? И какво още можем да подобрим в тази посока? Там нещата са трагични за мен, от моя гледна точка. Предполагам, че и дори не се кажа. Съжаление, трябва да потвърдя, че абдикира отново държавата и няма никаква подкрепа или яснота, всъщност, какви са необходимостите или потребностите на хората. Тук е момента обаче и за положително съобщение, което е добрата новина, че ние започнахме проект съвместно с Столична община за анализ на тези непосрещнати нужди, необходимости и най-вече хората диагностицирани с афазия след инсулт. Това са около 25% от хората, които биха могли напълно спокойно да бъдат рехабилитирани, да възвърнат своите речеви възможности или комуникацията по някакъв начин или да усвоят друг вид умения, така че да се върнат отново в обществото. Да не тежат на себе си и на близките. Ама защо това не се случва? Въпрос на организация ли е? Липса на всякакво познание. Какво е това афазия на първо място? Защо хората не могат да говорят след инсулт? Могат ли да се възстановят? Как? Кога трябва да започне диагностицирането? И с какъв минимален опит с едни механизми Столична община може, и имаме такива гаранции, да се отворят логопедични кабинети във всяка една общинска болница на по места, така че хората да достигнат до този вид лечение на време. Да, примерно. Вие, доцент Калпачки, казвате всъщност, че той, златното правило е ясно, времето е ключово при реагирането в такива състояния. Казвате, единици са болниците, в които може навременна и бърза помощ. Защо в останалите не може? Няма хора, касата ли нещо бави парите, не плаща ли? Какво става? Ако разрешите още едно изречение за рехабилитация, защото
Колкото и да сме зле в лечението, в рехабилитацията сме в пъти по-зле. Ще ви дам простички данни. Клиничната пътека за рехабилитация от инсулт е 10-14 дни. Сериозен инсулт не може да се възстанови за 14 дни. Това го знае и студент. И ако приемем, че в България има 400, мисля, че болници, не повече от 40 са тези за рехабилитация. 10%. Нали се сещате, че почти всеки изведен от болница за активно лечение пациент с инсулт има нужда да посети рехабилитационна. Тоест, те трябва теоретично да са поне съвместими, а съпоставими. Тоест, там нещата наистина са много зле, като норматив. Въпрос на пари ли е това, на недостатъчно специалисти, на база, на какво? И специалисти. Те започнат да има последните години. Кинезитерапията е така перспективна, перспективен клон и на образованието в много университети, но все още няма кадри. И тук трябва да припомним, че става дума за отваряне на болнично заведение, а ние се борим да не отваряме повече, защото няма персонал. Няма медицински сестри, няма достатъчно лекари. Физиотерапевтите като лекари не са голям брой. Те имат достатъчно друга патология. Инсулта не е единствената патология, с която се занимават рехабилитаторите. А иначе, на другия ви въпрос, защо в другите не се прави, предполагам, че някога трябва да поканите и друга гледна точка, защото малко излиза, че аз ще вляза в ролята на критик към колегите си. Държа да обявя, българските невролози знаят как се лекува инсулт. Имат достъпно лечение. Лечението е заплатено от здравната каса. Тоест, до тук проблем няма. Организацията, сериозната организация на лечението на инсулт, и това стана ясно през последните години, въпреки че имам колеги, които още не го признават, е мултидисциплинарен проблем. Златни невролози инсталирайте дори 10 души в една болница. Ако няма рентгенолог в този момент, и то този момент е през нощта, ако няма лекар... Резултатите ще продължават да са такива, каквито говорим в статистиката. Тоест, трябва организация на лечението на инсулт в основата на инсултни центрове. Благодаря ви много за участието. За съжаление, времето за този ключов разговор не ни стигна, но темата остава отворена, защото и данните ни показват колко тревожна е картината. Благодаря ви още веднъж. Това е финала на предаването днес. Спокойна вечер.